Продължавам с още една хубава история на Пламен, който е на 38. Пак е събирателна история. Пламен е материално отговорно лице в търговска фирма, 20 години стаж, безупречен. Първия път взе на заем от каста 800 лева в петък. Върна ги в понеделник, преди ревизията на месеца. Спечелил беше през уикенда и никой не разбра. Това е най-опасното изречение в хазарта "никой не разбра". Защото втория път взе 2000, а третия път 5000. Връщаше докъдето можеше, местеше суми между отчети, а нощем лежеше буден и смяташе. Не печалби, дати на ревизии. Пламен не се смяташе за крадец. Крадецът взема чуждото и бяга. Той заемаше и връщаше. Разликата изчезна в деня, в който вече нямаше откъде да върне. Фанаха го на инвентаризация 23 600. Жена му разбра за зависимостта му от полицейския протокол. Днес Пламен има присъда, дълг и нещо, което му е по-тежко и от двете. 20 години честен труд, който никой вече не помни. А ако някога си вземал от някъде с мисълта "ще върна" преди да разберат, колко време мислиш, че ти остава? Не те съдя, питам, защото знам как свършва. Това е историята, а пък имах един приятел и не само. Двама, не съм ги включила в цялостната история, но един излежа присъда, а другия човек се сбогува с имотите си. Така че зависимостта не е игра.